vilo perdo, să vă jurăm așa vă. S-ar potată licinela, s-ar rămașa la venele. Sin mi se rodi, ștastie Dumnezeu. На всички казвам Боже, аз сега
te te sledvam svakoga, Gospodi. Vjerujem u tebe, Bože, život mi ti promeni, Isus, dnes se smislu ti do nego, radost blika v moja ta duša. Смирен на колене пред теб стоя и искам само тихо аз да ти благодаря. Днес се събудих и съм жив, милостив си, справедлив. Господи, ще те хваля, Боже, ще пея само за Христа. Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалният живот.
Мария, вдъхновена от реалният живот. Сърцето ми трепа на мига, най-чиста искрена любов е към твоето чедо, да порасне весело, красиво и на мама да е талантливо. Най-чиста искрена любов е към твоето чедо, да порасне весело, красиво и на мама да е талантливо.
nešto da, ne baro tagar, sad tu te na naj, tu si nja veliko. Te ljubjaš tu da, ne baro tagar, sad tu te na Yeshua, Alleluia, ste
bunda, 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 Дякана. Снимка, снимка. Само ты дерейся ко мне. Oh,
Hajde babo Benke. Hajde babo. Hajde babo. Hajde Vlasko. Днес сме събрани, защото радостта ни пълна в Господа. Това, което сме искали, Господ изпълни желанието и даде това благословение, това малко детенце, който е Васко. Бог да го благослови. Як му желая да бъде много здрав, весел. Искаме да го благославаме, да го предоставя пред Господа и Господ да му бъде майка, баща и Господ да бди навсякъде, всякога винаги върху детето. Господи, всемогъщи Боже, ето ние отново ти благодарим за дарът, за благословението, който си изпратил тук в този дом. Боже, изпълни радостта на сестра ми, изпълни радостта на снаха е, изпълни радостта на сина е, Господи. Държайки малкия Васко, Господи, аз го предоставам пред Теб, да го вземеш в Твоите ръце, в Твоето присъствие, Боже. И аз Те моля в името на Отец и на Святия Дух, да се грижиш Ти за него, Господи. Господи, да го опазиш от урчасане, от лоши очи, от магии, от всякакви болести. Исусе, нека това ден се да бъде очистен чрез кръвта на Исус Христос. Нека бъде осветен чрез кръвта на Исус Христос. Благославам го в името на Отец, Сина, Святия Дух, да бъде благословен от сега до свършене на Неговия живот. Господи, бъде му предна и задна стража. Така Те моля, Господи, да благословиш майката и бащата. Господи, да ги опазиш от злото. Нека Твоята ръка да бъде върху тях. Благославам ги чрез името на Отец, Сина и Святия Дух. Това благословение нека да го приемат, Господи. Както си благословил Аврама, Исака и Якова, така благослови и цяло това семейство. Нека това семейство, Боже, да чувства винаги Твоята радост, Твоето присъствие, Твоето помазание върху себе си, върху малкия Васко и върху цялото семейство. В името на Отец, Сина и Святия Дух. Благославам малкия Васко да бъде благословен и никога да не се разболее, никога да не е температура, никога да няма вируси, никога да няма страдание, болка в себе си, Господи. Нека Твоята пробъдена ръка да бъде върху него. В името на Отец Си на Святия Дух бъдете благословени, семейство. Бог да ви благослови. Кажете амин. Благославам и тази питка. И я разчупваме по традиция бащата и майката да бъдат винаги радостни и живота им да бъде изсладък както меда. Да се радват със сина си. Никога не имаме да няма огорчение в тяхния живот. Винаги да си радостни. Бог да благослови всички вашите нощи. Да се радвам за малкия Васко, да бъде благословен от Господа и най-вече да е жив и здрав с цялото семейство. Амин. Хайде, джамбата.
Дай ми вътре. Дайде, що? Давай. Мегир си. Значи, който... Кутро, да? Димире, палатите. Пишара, ме, кутро, ти пишара, ти дес. Марула, чу, дел, дали? Айде, пирим. Той е думите. Айде, втория кръстник, втория Васко! Айде, Любо, боя, боби. Как у вас разъзнат? Не милка, не милка, ой, оте благослови зелес. Никак те не нас свае, оте зарад визел, така да ми путме пья. Меджа му трес. Путме пья, папа. Оде лорек, леса те, аде, оте ни нож. Айде. Амин. Ай, контакт и сам на дебучина. Ти бър пара за ян шек, е? Начална, колко ви пара? 100 лева. 100 лева тряс. Са 100-100-те. Айде, че бъде не обидва. Ямниске Кея Гримна, живо и здраво те нас взела. Бог да го благослови. Пожелавам му да бъде мъдър като Соломон и силен като Давид, да бъде добър служител. Да бъде добър проповедник. Чему-то там достатуки, Васку? Да, да, да. Тут начал. На сам? Не дали с 50 лева, с 100 лева, я бе бъдам. Абраме, Абраме, си. Айде, айде. Айде, айде. Айде, айде. Айде, да, 50 лева на Мерседес, 100 лева стотава. Не, не, скак, я ти коли всеки снимка. А, да, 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 Пашо от началин, при всеки къде са обидни. Защото там малко са люди. Дайте, че сте деца. Хвала, че дълго ба чакай. Чакай, ритан кейс. Кате пантуи, кате е костюми давала. Та бутат ще не рали би писки. Ще разме, гете една минута. Айде, мама. Напропо, попучи. Mamă, apropo, papus. O vas va te zica tu o bebez, o vasilesc e bebez, o mikes, o milcache chaet, te ave jubo zdravu. Живо здраво мявел табе, кредиралец ке буд дела. Да е живо здраво, те баро ленде. Са совесто, хайде бабо бебеса. Тейка бабо. Парно бебе злачо, одел диаслен. Бе кредирал буд. Хайде.
roiela ta va roiela ta va mi-ți că te las cu colegi care era. Haide, hai că doamne. Честито, миличка. Бог ти даде най-прекрасния подарък, каквото си го изпъкнила. Дай да правим сега една сега. Чакай. Хайде, бабо. Чапа ли е бабата? Хайде, бабо. Хайде, карко, папо. Хайде, да ти живо и здраве, мило. Здраве да ни са така. Хайде, бабо. Айде, милки. Каза бъл тук е зима, баба. Айде, бебески. Да си живи и здрави. Здрави да ви са спасявате. Айде, бъл тук е зима, баба. А ще дали 20 лева и дай орите лилеске клачо костуми. А талече, а тате економичи екстрим калеса. А старче пейте, бабо, матраша. Не лайте туда, бабо, та сюда тоже не. Хайде, дяка. Хайде. Де, бабо, дяка на. Жива и здрава, мила, призвавам Божията сила да има винаги всякога мира да ки. Бог да го опазва, да го закриля винаги всякога. Божия мир да царува в тяхния дом. Ме дава Матвейци Лева да е жива и здрава. Ми бори делава ехо буфкес и две костюмчета. Да бъде благословен от Божията сила. Слава и хвала на Ге вилам, бабуч? Айде! Ай, човашка! Айде, боли са той на хая. Кому вас е, ко? Айде! Деде, тук е кот кастер. Ебе, очом. А там и кастара да спакту ме. А деле бъд правил. А да не сбанди. Боли, дали? Бебе! Айде, бе, чески, бе. Да ти живи с мир. Айде, не ги си. Гирна ли да е? Вот ясно. Чисто. Детски. Хочу да ви да е твайки. Да го лачи. Хочу да е. Тихан се. Айде. Manda 30 sa satar da 20 pitiseleva. Čia sa veski. Kam šte je kasta seks minika? A ti, Marijan? Ajde. Ja, ja. Ajde, la čebe veski. Živu i zdravo ti. Ще ви живи и здраве.
Ce ai ceva la praiești? Da, e bun. Totul stată lui la gustul. Boji! Hai, mama, te! Adi! Adi, zic! Hai, că te faci, mama, te! Hai, cu te dic-i papus! Iată alte cene. Ai Бог да го благослови. До година пожелаем едно хубаво момиче за нея. Хайде, бай след тегата с кефантера. Къде, къде? Ето не ги са, стове, стото Маро Бебес. И нека Бог да го благослови за цялото семейство. Да ва радва. Много да е радва. Е, кола се е да е сало. Будете се ветерили. Е, барло не ни забишам. Лаче сар, лаче са барло. А ты чё, дам учись, правда? Тайлям из кек глаз мучей. Ай, papus, că te furou, că cealăși suntem, știe? Haide, babo, te baro sara mende, te furou, te ești budu sartnu. Haide, babo, te avut habari pe Andrei, cu dâna poți lăbuși. Eu Plantele? Plantele? Abrigai cumva. Hristos, ce-o?
този костюм дава свикърлуми. Аз давам тези пари. На Васко нещо. Айде, Наслинка, ето го Васко, да се разсърди сега. Защо? Айде, ти идите. Що махи са? Ако да ми ке дали оде в лестар, колко години я челес ке ми жещайте, дали зелес одел, са стоте, стоте авел, оджерен ке перна диаманта, ла ке пе от тотос, бутла чохурдов, одел те благостови зелес, иште не насвол, са стове, стоте авел, те радвизел, пе дия, пе дадес, пе мама найбут, пе мама те радвизел. Амин. Айде, хапте пири. Викто ги вестер. Какале, дело дела ки бори. И мима. И мима. Трин костума дела. Какале, дела е гина, марикон шука. Осим батон ми роми. Какале, дела е гиличка. Pane Marie Komšuka. Kaká dělá Ilenička? O Gergisky. Kaká dělá? Jaký Bibi dělá? Теглички я сделали с какаты. Какаты. Деко я делали. Акана. И баба. И баба пошла. Опаякус. Мачутори. Оматори. Оматори. Не дали с Акана. Пошли в лески баба. Дали с какалери танки. Да, стове, стоте, ами, барате чоло хритов, къде му да не зарто мато ти. Те барала мега марочо, бута че ям лески. Да ни заразвам очо. Te barom peske but. Батал. Ате, кака пале публите? Пале батал, кадо Димитру мя, 50 стинки. Аке, оматорчи далале. А оматорчо, папа с мене. Ва, мега питана. Ай, баба, кай, кавер, баба, давай. И бала, и даваме чес. Нашла си, че баба? Гарнес. И баба. Окоши. Огарнес. Огарнес. Така най, баба. Ачо, и виришка. И синджири вече. Але и синджири опакто след. Оргелану. Дала е бакал дете. Оматорите е синджири тук. Ва. А като дяме чески. О, те капиши да леско алао да Васко. Васко Василе. Сала те чу? Васко. А стари ми дай черно курва не ши. Ой, сум, не най шалал сигари. Не, па лама, но нека би си ми камера. Ела, тека слинки са чесани. Ай, лепа, моля, тека слинки. Ела, бе, Матея! Ело, чеса! Чо ми да са Василес? Аки хайк бомбой за на теста. Матея. Годот я бе, весело. Матея.
Ište ni nas mogu čude bala, sto de, sto te la menge. Bala de če la menge. De bagu su vizele sto del. Tri godine če ja sljeske zarad vin da sljeno delo rod, ja sljede kjeru zbička. Tam bala te djado se tudi kam je. Hai ce ai citit tu? Ai? Ia, tu dai colisa? O să ne ce sunt ce sunt. Ia, vrem de vins. Ela tu vai fazer o que? Eu sou muito difícil. Abaixa. Ela vem. Aí, você não me deu caquês lá. Abaixa, tio. Дете, нека да бъди най-щастливия на света. Бог да е с него, с цялото семейство. И като да даваме чест е около дала. Екша, ша ви дава лес? Ja liš nu-i baba, zakoj baba ne baba. A prababa je, tu nije malo. Da, prababa. Hajdi. Batal. Manda će mi će i sam. Prosi da ponuštu zavrata. A vidi da ne mi je prekakali. Bog da go bago slovi, cijelo će se vidjeti. I Pavro baba leske avela, i prava baba. Sasti vestite. Ira, tem meu nuto, que aqui estou levando. O quê? Me checa o nuto. Tia, vês que estou levando, é vivo e zdravo. Tem na rola e milka que na cabarão. Salve, dá que barulho aqui. Hoje a taraca da raste, tá 6 godini becle de raca da lhe churdes, que a gente abre cada churdoro. Me chai but da rad vizias, pês, mo já me trou. Ai, que o dat que dia. Vês tarpele a becle de rante, abre, tem cal. Ei, col, pescheta, te chiară el eschi, mami. Aia de-abia 7 pe lori. Hale, mecesc, este o leva.
Te aver but barbaro. Dar te va dese but tu si te kere. But tu si te kere. Ce ai cu paște babate cu tata? Așa mai kerele sparo. Hai. De compara de zda starla. De gana ce te rei. De ce sa ali ea starla? Ne, habrăt că pune. De care? I mami ca de keles, but. Sarla lua roca de keles. Te piekel nu koske, da je živ zdrav. Bičala leske pozdravi i te baro. Ka bosara sa meleske penna tu tuga. I donka i patronko, vami jak i šefka. Ajde. Najbar, ide tu i si. Ajde. Davaj mi kudir. Ajde. Ajde. A che mo sto parlando? A che mo sto parlando? Ma no, non ti la te ci. Che cavolo vuoi? Sa che mi dà la sala di questo città sta sto vestone. Ci tiene la sua. Capite che c'ora pada. Ai te-a obdurat să costumă nescă, nu? Ce și vă să amici? Avdecea, mă trău. Cuto! Lăla, ia mă necu! Ia mă, n-a vrem! Da băzi bine ghisea cu găbărul slovenu. Hai, de ce nu? Ce-ai cu tăbiasă? Ce-a dă mult? Ce-a te mal cu micia, te ți-a vrem. Ah, zi vrem. Hai, te. Baldo, não, você tem problema. Se não me deu uma já sei. Olha a câmera. Isso é legal, não é? Vale. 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 И най-вече, дето подарим да са ми ги какарела че чаес,
да ме радва, да ме слуша и успех в живота. Ще ме слушам, гарантирам. И най-вече здрави. Да. Айде, дядото патрона! Дядото ще подаде една статка, футболист да стане. Чакай да видим какво има вътре. Дядото подарява едно синджирче. 6 грама. На детето. Подлъжаския мяте, бъдяното. Да, бе, мисли, скаш ли си? Састо ме стът я мъчо. Това ще умъкачо. Мачо, че не най маташа. Айде да ни е жив и здрав, да нарадва, да наслуша. Те баро, те фуро, да създаде едно хубо семейство. Също ме бора да ме чай издуди от те благослови зил. Защото ми бори един дар от Бог за мене, сесли мамбут, обичи зела мамбут ми бори, много съм доволна ми бората. И вие сте от за мене дар от Бога, те родасто мен, наше ръкасто мен. А не да се разбират. Това е най-вече здраве. Добре. Гледайте на това масло. Хайде. Така. Hadi çapı yok, hadi gidelim. Sobi babam. Tüm uçuyu sen sobi babam. Kaçış mı gibi babam? Dobre babam. So tu keli sakın da pekiriz. Da se živi zra, Boga ta blagoslovi. Благодарим на Господа, че нас зарадва много. Слава на Бога. Много. Мой да си опишем радостта. Айде па, футболисти ке мочу. И ела пески. Бог хес. О, ай, чал те му кава. А патава? Ай, дати му ти, а какали? Вай, му сори. Айде, хапте пелоре. Те баро сте дора, ке те не мапсайо. Баро лиште, абе. Так те даде се бусатно. Айде, паразит сте, бе! Тарка кале злато сте! Шамбон, нека ти. Бе, то е... Ваше ученски. Те чуя матраша, бе, месе. Абе, има нещики боли по земле, да матраша, бе. А, че да? А, шамбон, не ке е, бе, сте. Те чуя. Чадър да си писа. Отради по паеста на трашела царство в Христа. Айде, бабу! Айде, бабу! По паеста на трашела царство в Кали лепинки страте, кали са очи старо? Джудисел те не ара Христоске чайорес. Те баро леске, та за до година те старило чиеда. Те как си ми чай? Умукете, сарманди. Та унука бус видма, бена. Хайде, хавлеке пеле! Аме лети тябе! Одел винаги не са тябе! Хайде! Хави! Ачо! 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 О, нашу калелу! Хайде, хай, зума! Хайде! Нищо да е нищо. Бук пак халай си я. Абе, аз шо, кана нищо бе. Утре, други ден. Маша, шо, това. Чам не сте ги катери. Ек желязно параз, те е здраво. Будь здраво, тел, са с по месту тие ленги. Каджаска лазба. Со си? И златина каджалка, да ще ме е. И да пира, не ми бачи, аз не. А? А ми джан? Ми дай най-кога те чоле лорок, окей? Или кавиан? А, не, не, Чао, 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 чао. Е, но да, баки си си. Чакай, сам аз да го заснеме, тогава ще видя.
Da ga da snimam, Marta, tada še vidim kako še stane, možda ja primjestim od preda. Ajde, sada je Айде, да се обичате все така, както сега, живи и здрави. Ето, това е сад. Ме бърсте, какво няма да даваш, ма? Мете да ми... Ами това ми... Айде, момчето ми, да си живи и здрави. С твоето малко детенци. Айде, снахички. Ам там и да ти дадат от ми пористнати. И ти да си живи и здрав, винаги да си край мене. Бог да те благослови. Амин, амин. Хала маги! Значи, тук да се стои. Опа, шо вам беше? Значи, тук да се си корен, да че? А че, да хала? Абе, гляме! Абе, хухаме, абе! Абе, си зарла!